Доброто с посвета у нас в 9 сутринта. В България пристигнаха още 14 040 дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer-BioNTech. С тези количества се компенсира част от забавянето от предишната доставка на производителите. В началото на месец февруари ще пристигнат още около 35 000 дози от ваксината на Pfizer, а до края на март очакваме още 189 000. Директорът на Агенцията по лекарствата Богдан Кирилов каза, че се очаква одобрението на още две ваксини, което ще помогне за по-бързо масово вакциниране. Очакваме решението на Европейската агенция в края на седмицата. Ако то е положително и Европейската комисия издаде разрешение за употреба, то тогава в февруари месец вече ще може да има доставки от Оксфордската ваксина. Надяваме се тя да е третата разрешена за употреба. Също така и при следващата аденовирусна ваксина се очаква да бъдат публикувани резултатите от клиничните изпитвания. И също така сме обнадеждени, че може да има и четвърта разрешена за употреба ваксина, което да ускори самия процес по вакциниране. Започва масово тестване на учителите като подготовка за следващия етап от вакцинационния план в страната. Целта е да се установи каква част от тях са преминали COVID-19 преди връщането на част от големите ученици от 5 до 12 клас присъствено в училище. Тестването е доброволно и безплатно. Предстои и масова имунизация на персонала в училищата. В училищата вече 23% от учителите и 30% от университетските преподаватели искат да се вакцинират. 313 училища в страната ще удължат първи си учебен срок заради невъзможност за ефективно онлайн обучение. Ще се използват медицинските кабинети в училищата и в детските градини, медицинската сестра и лекаря там, където са в училищата и детските градини, ще участват. Ако трябва, екипи на РЗИ ще посещават училища, както и ще се ползват най-различни здравни пунктове, които ще обхванат цялата страна, но на първо място ще започна от Пловдив, след това Бургас, след това другите региони. А в Европа поредно затягане на мерките във Франция и Испания. Франция е на крачка от трето пълно затваряне заради продължаващия ръст на нови случаи на COVID-19. Въпреки вечерния час средно на ден се заразяват около 20 000 души. В сряда властите трябва да решат дали да въведат общо държавна карантина. А в Мадрид от днес до 8 февруари в столицата са в сила нови ограничения за районите с най-много заразени. В Мадрид и околността се въвежда вечерен час от 22 до 6 сутринта. Нарушителите ще се наказват с глоби от 600 до 600 000 евро. Над 100 души бяха задържани по време на протести срещу мерките в Нидерландия. Хиляди протестираха в Амстердам и други градове, след като властите въведоха вечерен час за първи път от Втората световна война насам. Напрежението се покачи в нидерландската столица, стигна се и до сблъсъци между демонстранти и полиция. Протестът, организиран от представители на ресторантьорския бранш, е под наслов «Спрете затварянето». Хората били призвани да се разотидат, но отказали. Част от тях проявили агресия, а за да ги разпръсне, полицията използва водни оръдия. А в Съединените щати Камерата на представителите в Американския конгрес трябва да внесе в Сената документите за импичмента на Доналд Тръмп. Очаква се делото в Сената да започне в началото на февруари. Защитата на републиканеца е помолила да бъде дадено време, за да се подготви Доналд Тръмп, който е обвинен в подстрекателство към метеж за штурма на Капитолия. Ако бъде признат за виновен, той може да получи забрана да се кандидатира повторно за президентския пост. Пръщаме се у нас. Плаващото сметище край Своге вече е почистено. За целта са похарчени 185 000 лева. От областната управа настояват за още пари, за да може буклуците да се събират редовно. 560 тона буклук и 160 кубика дърва са били извадени от реката. Само таксата в депото в Костинброд е над 70 000 лева, каза за БНТ областния управител на Софийска област. Това, че сега е разчистено, не означава, че това не може да се повтори. Моето мнение е, че има достатъчно компетентни хора, които са в различните институции. Хората, тези специалисти, трябва да помислят не е ли разумно
по поречето на реката от столицата насам да има някакви преградителни съоръжения, за да може да се улавя този боклук, който така или иначе съществува. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.